Смятате ли, че хората изобщо от страната, така наречени обикновени хора, нормални хора, нормални деца, могат да вникнат в проблемите, които вие имате като дом? И смятам, че трябва изключително много да се промени отношението на хората към тези домове, тъй като тези деца и наистина имат нужда от грижа, от обич, от уважение. Те също го желаят това и го усещат, а имат правото и те да живеят по-нормално, по-човешки много. Петя, ти откъде си иначе? От Пловдив. От Пловдив? Да. Сериозно, на колко години си? 11. 11? В Пловдив кой имаш? Имам братче и братовчет. Сериозно? Да. Дядо, баба, майка, татко? Да, имам. Кажи нещо по микрофона на твоите родини от Пловдив. Кажи им нещо. Там камерата, кажи им. Там, кога бях малка, мама ме занимаваше с разни играчки. Много малка бях и не я познавам мама. Но като я видях на снимката, вече я познавам. А баба и дядо пишат ли ти често писма? Да. Кажи им нещо сега. Те може би ще гледат предаването. Баба, много обичам и дядо. Те кога се искат да се обадят, обичайте ме такава каквато съм, а не такава каквато искате да бъда. Програмата Внучето на баба стартира в дома в град Дебелец през ноември месец 1999 година. След тест бяха подбрани 10 баби, един психолог и още 3 педагози, от които един музикален педагог. На всяка една от бабите бяха дадени по 2 внучета, като специално бяха подбрани деца с по-големи затруднения в развитието и беше набелязана програма за всяко едно от тях, с индивидуални цели и задачи за работа. Най-важното обаче беше бабите да могат да приемат своите внуци и емоционално да се превържат към тях, както и децата, а не толкова дидактичните занимания и обучителната програма. Това се получи още в първите месеци. Децата приеха много добре своите баби, които им дадоха много любов и много нежност. И оттам нататък всичко беше вече много лесно. Отначало, като дойдох, не знам, толкова се бях отчаяла. Те бяха едни такива милички. Струва ми се, че бяха като парцалени куклички. Вечно лежаха на земята, ама сега вече съм обнадеждена, че от тях ще стане хора. Много работи научиха. Провеждаме всеки ден занимание. Почти всеки ден. Ако един ден е занимание с книжки, с нанизване на играчки, с главяване, другия ден ще редим купчета, ще нареждаме куклички, ще храним, ще събличаме, ще обличаме. Да, животинките, които куклите като животинки. Освен това, когато е хубаво времето, съм ги водила тук из парка и те са много щастливи тогава, защото винаги в джоба има нещо за хапване. Гоним кученцата, гълъбчетата, на Виолетка правя венче от полски цветя и тя е много щастлива, като царица стои наперена. И много се радва и като влезем в дома вече с такъв мерак, мислят да се похвалят на другите деца, че те са били на разходка и че са били по-привилегировани от тях. Чувстват се така горди. Какво, бабче? Какво да ти дам? Какво искаш? Просто нямате представа, като отворим вратите, стига до една ръчичките и да не се радват. Значи, постигнали сме този контакт между децата нас. Това ми е първото детенце, което ми е дадено. На годинка и 6 месеца е, казва се Станислав. Много е контактен и проходи много малък. На една годинка и 1 месец проходи и просто като ме види, веднага идва при мен.
Обичаме се. Душичка. Те са душички. Не, сега е гладен. Това капе пръст. За един пенсионер това е много голямо нещо, да дава нещо от себе си, че все още да чувства, че е полезен. Много ми харесва това начинание. За децата е добре и за нас, бабите, е добре. Много от децата напреднаха много бързо. Някои от тях бяха осиновени в България и в чужбина, други заминаха в филиала на дома в Търново, където са вече по-големите деца. И като цяло резултатите от програмата за една година само са много добри. Всички деца подобриха своето развитие.